приятели! Аз съм Християн Тодоров и ми е изключително приятно да бъдем заедно в този момент. В следващото интервю ще си поговорим за спорт, за медитация, за уважение, за пример и за това как човек трябва да бъде самостоятелен, да не се вслушва винаги в критиката на останалите, освен ако тя не бъде градивна и от нашите близки. В следващия момент тази мъдрост, тази непокорност, това да обичаш спорта по начин, по който ти самия го възприемаш. Самата самоподготовка за състезание, матч или показване на това какво можеш. Самата подготовка за това е интересно. И в този момент ще си поговорим за това как човек трябва да бъде отдаден на себе си, на близките си, на заниманията си и на това как да бъде добър спортист. Ще си поговорим с Милен Манчев. Пожелавам ви приятно прекарване с минути от нашето интервю. На мен лично беше доста интересно. Надявам се да ви бъде поучително това интервю, да бъде мотивиращо за вас и надявам се да откриете себе си в думите, които той използва и примерите, които той дава. Послушайте съветите, които той изказва при нас, макар и в онлайн връзка, мисля, че се получи достатъчно въздействащо и се надявам да бъде докосващо до вас. Как започнеш да се развиваш в сферата на спорта като цяло? Ами, като цяло аз съм от тия набори, където все още много-много не се занимавам с телефони, с някакви технологии и такива неща и при нас и беше модерно. Постоянно да излизаме в парка, да играеме футбол, да караме колело, да играеме различни игри. И това много ми помогна да се запаля по спорта. Като цяло първи официален спорт, който съм тренирал е айкидо. Но след айкидото се захванат с футбола и оттам нататък вече, може би вече 10 години се занимавам с футбол и не се отказвам. Много интересен този спорт. И така, не се получиха нещата с айкидото реално. Но все пак, така да кажа, спорта е неизменна част от твоя живот. Да, още от, може би съм бил на 5 години, откакто започнах да занимавам с спорт активно, постоянно, по цял ден. Разбрахме, че си привърженик на спорта и то доста голям. Когато човек, да кажем, да стартира спорт, има ли значение храната, която приема или може да яде каквото му падне? Ами, аз си мисля, че за оптимално представяне е хубаво да има някакъв хранителен режим. Естествено, нали, има си моменти, в които човек може да си хапва, както ти, нали, казваш, какво, нали, така му допадне, каквото иска да си хапне. Примерно, аз по такъв начин съм си направил много хранителен режим, че спазвам, винаги гледам да ям хубава качествена храна, но когато ми се дояде нещо, което, нали, да кажем, се води по-вредно, си позволявам да хапна. Но да, за оптимални резултати е хубаво да се спазва хубав хранителен режим. Но е ясно, че и това не може да се спазва цяла година. Хубаво е дори за ментално пречистване, да от време на време да си хапнеш нещо, което да е, да кажем, палачинка или повече шоколад или нещо такова, което те разсея от роботизирането в хранителния ти режим. Общо взето не се лишаваш. Да. Защо избра футбола за твоя професия и какво ти дава той? Ами, още от едно време, като съм ритъл с моите приятели, просто винаги ме влечава това. Винаги ме повлечава победата. Винаги ме влечава това да победя. Футбола си е може би най-известният спорт в целия свят. И това също допринесе да ми е толкова интересно. Още от малко си спомням как просто ми беше впечатляващо да гледам стадиони. В смисъл, примерно аз както съм от София, като съм виждал Васил Левски, стадион Българска армия, стадион Георгия Спаруков, като съм ги виждал отвън и винаги ми е било някакво супер интересно поле отвътре на тия стадиони. Аз даже си спомням как примерно с дядо ми съм се разхождал, нали, само съм ги гледал отвън към тия стадиони и винаги съм си казал, нали, повече яко, ако някой ден мога всъщност да съм вътре на самия стадион и да играя. Те така се получиха и нещата, че това всъщност много ми допринесе да се запаля по футбол, защото като гледам примерно как
един цял стадион е пълен с 40 000 човека, които са там за една обща кауза. Супер интересно ми, супер интересно беше. Същото време, от егоистична гледна точка, по моето време беше изключително готино като си футболист. Също се възползвах и от това. Но да, това е причината да се занимавам толкова много с футбол и отделно вече покрай тренировки и всичките тия режими, които правя, някакси самата ми връзка с това да тренирам и да се развивам, почна ми става много, много приятно. Много, много обичах да виждам резултатите, които постигам и то в футбола. И вече ти е станал като навик, част от теб, ежедневие и така нататък. Точно. Предполагам, имаш така поглед над младите. А какво ти е мнението за талантите така в футбола, за младите? Ами, според мен е малко... От футболна гледна точка, точно нали, талантите не наблягат много на футбол. От човешка гледна точка, точно тези, които са таланти и си имат за малко повече от другите, съм забелязал как прямо тези, които познавам, се държат с някакво, имат някакво неуважение към по-възрастните. Това нали, изобщо не е годно. Аз забелязвам как имат уважение към мене като един футболист, но нямат уважение прямо към някакви баби, дядовци и така. Но предполагам, че това са неща, които се надрастват и това са неща, които могат да се научат. Мнение за моите таланти, това където съм гледал към футбол, от футболна гледна точка в България. Аз мисля, че България има много големи таланти. Въпрос е много момчета да не си пропиляват таланти. Ако може да се работи по някакъв начин професионално с тях, за да не бъдат изпускани, би било най-добре. Защото точно тези младите таланти лека по лека навлизат в едни години, където вече е много така пипкаво. Много е опасно да не бъдат изпуснати и да тръгнат по грешен път и тогава целият този талант, за който сега говорим с тебе, да отиде на вятъра. Защото аз съм го виждал много с мои набори от едно време, как момчета, които са изключително добри, по една или друга причина, просто живота ги влече и се спира с футбола, но всеки, който както си го направи. Нямат силна воля. Има една приказка. Абсолютно всеки човек има нали, безграничен потенциал, но много хора просто е така го пропиляват с лека ръка. Но в крайна сметка, важно е, че ти самия следваш целите си и вървиш по пътя към успеха. И в този ред на мисли, какъв съвет би дал, за да бъде така човек успешен? Според мен човек за да е успешен трябва да си вярва. Трябва изключително много да си вярва, трябва да захранва себе си. Трябва да не слуша хората и смисъл, нали, да не слуша хората, имам преди за това, като някой му каже, че нещо не може да го направи, той не да си казва, аз не мога да го направя, а просто да преминава напред, да може да отчита, да приема критиката и да я използва, за да се развива. Но за мен номер едно нещо, което аз съм забелязал при мен, че работи и при най-успешните хора, това е вярата. Да си вярваш в едно нещо, ще направиш. Просто майндсета на един човек е много силен. Изключително силен и той наистина много влияе, за да те движи в правилната посока. Трябва да си вярваш в нещата, защото реално всичките тези хора, които ние виждаме по телевизията, тези успели хора, където са милиардери, милионери и всякакви такива, те имат нещо, което нали, не е физическо. Те, в смисъл, ние сме като тях, две ръце, два крака, еднакви сме като тях сме. Но просто техния майндсет е много по-различен, на много по-високо ниво от тях. Точно, удържали са на ударите, на критиките и така нататък. Точно, да. Предполагам, си тренирал нали, в природата и то доста. Ако да, помагат ли ти тренировките в природата и как се чувстваш в такава обстановка? Ами, лично аз се старая всяка сутрин, от време на време нали, имам препятствия, но всяка сутрин ставам и се развиждам в природата навън, защото това лично на мене ми влияе като медитация.
тренировката навън, на чист въздух, да се развижиш, да ти тръгне деня хубаво, да ти тръгне деня. Примерно на мен това ми помага, се зареда с енергия още от сутринта. Някои хора пият кафе, за мен е моето кафе, това да се направи една лека тренировка сутринта. Аз съм много голям фен на тренировките сред природата и мисля, че това изключително много помага на хората. Със сигурност и то доста. Също така и от доста време се занимаваш с футбол, имаш така широки наблюдения над този спорт и в днешно време какво не ти харесва относно футбол? Какви са твоите наблюдения? Ами това, което ми харесва, че този спорт е превърнат вече в бизнес. Първо да започваме от това, че някакви футболисти струват по не знам си колко милиона паунда, евро, долари, не знам си какво. Сега, нали, аз знам колко, нали, коства тренировки, това се стараеш, режими и всяки такива неща струват пари, но аз мисля, че други професии като доктори, като учители, всяки такива професии също заслужават, айде да кажем, по-високи пари, от които получават. Да. Един вид. От друга гледна точка, както виждам в момента, много футболисти почват да играят за пари. Много отбори пропадат покрай проблеми с пари. И от тази гледна точка малко се съсипва спорта. Абсолютно. Тези наблюдения са доста така глобални, бих могъл да кажа. И нека да задам следващия въпрос. С какво се различава българския футбол от този на чуждестранния? Ами, това, което аз съм забелязал, аз съм играл в Америка и в Германия, със сигурност е физиката. Физически в чужбина, без значение от нивото, са доста по-добре от България. Много повече се набляга на физиката и отново бих казал, че в чужбина, и то не е толкова за футбол, колкото като цяло за спорта, не е толкова ограничено мисленето. В България много често се работи по един по-устарял начин, рядко се приемат нови модели на работа или ако се приема нов модел, то вече някъде другаде, този модел е примерно на 20-30 години. В чужбина са много по-отворени към новите идеи и приемат новите идеи без насмешка. Това е, където съм забелязал най-така да ми направи впечатление. И в този ред на мисли, така да се каже, са доста по-подготвени. Добре, разкажи ми за една твоя подготовка за предстоящ матч. Подготовката, ако кажем, примерно, че започва 24 часа преди самия матч, със сигурност на 100% трябва да си легна по-рано. Трябва вечерта преди да си легна, да си направя малко медитация, защото тя също много помага за клубовото представяне на терена. На другия ден вече отново, нали, като се събуда сутринта, пак някакво раздвижване. Много хора примерно обичат преди матч само почиват, лежат, стоят си на телефона, нищо не правят. Аз обичам да излезна, да се раздвижа, дори има моменти, в които отивам примерно в фитнеса, преди матч отивам в фитнес. Но просто моето тяло така се движи по-добре на самия матч, като вече веднъж съм го раздвижил. Преди самия матч гледам много да не обръщам внимание на телефона, защото според мен социални мрежи, екрани, всякакви такива неща разсейват. Разсейват, да. Да, и умарят. Разсейват и умарят. Гледам да съм фокусиран, нали, за матча, но и в същото време да не го премисля много време. Много често зависи от какво настроение съм за матча, защото има моменти, в които играм, не го мисля матча, в много добро настроение съм и си правя хубав матч. Има моменти, в които, нали, мисля за матча, концентриран съм и съм сложен с слушалките и съм супер мълчан, дума не казвам. И в това случай съм имал много силни и съм имал и много стоен матчове. Но това, където според мен помага най-много за един матч, което показва дори Пеле, който е най-известният футболист, се води може би най-добрият футболист в историята на футбола, това
това нещо, което най-много помага в подготовката за един матч, това е визуализацията. И това е нещо, за което много световни спортисти говорят, и то известни спортисти като Конър Макгрегор, като Майкъл Фелпс. Даже мисля, че Майкъл Фелпс имаше едно интервю, в което беше казал, че той в подготовката си преди Олимпийските игри е визуализирал как евентуално могат да му паднат очилата за плуване, за повода. И така и се получава. На последните му 50 метра, мисля, че беше, очилата му падат и то следователно става по-трудно плуването, но той вече целият този сценарий го има в главата. Той вече си го е визуализирал това нещо, представил си го е и това не му попречва да спечели златен медал. Бил е подготвен. Това е също така, нещо, което много помага. Да, и ментално трябва да си много силно подготвен. Затова визуализацията помага изключително много, особено за футбол, да си вярваш. Е, това където аз казах, да си вярваш и вече в главата да имаш подготвен план, за какво да случи продължаваш. Картинката, да. Кое е последното нещо, което те накара да се усмихнеш и да бъдеш така щастлив от сърце? Онзи ден споделих така в социалните мрежи, нали, нещо ново покрай мене, че вече съм в нов отбор. И самия отзвук на близките ми хора, на роднини, на треньори, които преди са били покрай мене, самия отзвук, самите думи, които ми казаха, накараха ме наистина да се почувствам щастлив. И това, че има много хора, които едва ли не... Те подкрепят. Подкрепят ме, да. И пред които трябва да защита това, което съм казал и това, което те мислят за мен. И това наистина ме накара да се усмихна, че има такава голяма група от хора около мене, за която не се бях замислял. Това е изключително, изключително добре, тъй като имаш доста подкрепа от хората около теб, а и не само. Ти си привърженик така на футбола и наистина се занимаваш доста сериозно. Ами, ако не беше спортист, какъв би бил като човек в този момент? Психолог най-вероятно. Аз 3 години съм учил психология в Америка. И определено това е следващото нещо след спорта, което наистина ми е интересно и това е нещо, което винаги ще го има. Защото, както виждаме, модерни технологии и така почват да ни заместват хората, но според мен роботите трудно ще заменят психолозите и работа за психология винаги ще има. Тя е между нас. Постоянно, всеки ден човек според мен има нужда от психолог. И аз и мисля, и лично за мен това е най-интересната сфера след спорта. Със сигурност. Така да се каже, всеки ден комуникираме с хора и сме социални същества, така или иначе. Добре, България за теб е? България за мен е мотивация. Аз толкова време съм прекарал вече в чужбина и постоянно си знам, че пред където да отида представлявам България. На място, примерно където живея в Америка, имаше хора, които дори не бяха чували за България. Някой си мисля, че България е някаква част на Русия. Така че, аз така реагирам. Така че България за мен е мотивация аз да стъпвам по някакви краища на света, за да мога да доказвам, че България всъщност е едно много сериозно място. Супер. И ме мотивира, това ме мотивира. България супер много ме мотивира. Навсякъде си се гордея с България и така. Така да се каже, носиш България в сърцето си, което е много ценно. Футбола прави хората? Футбола прави хората по-богати. Някои емоционално, други финансово. Всеки различно. Различно, да. На игрището всеки доказва? Всеки доказва себе си, всеки доказва алфата в себе си. Много добре казано. На кого всъщност дължиш това, което си? Аз реално това, което съм, го дължа най-много на съдбата, на всякакви неща, които са случили покрай мене, всякакви хора, които са ми повлияли. Но директно да ти отговоря на въпроса, подкрепата реално на това, което аз най-много дължа,
това са моите близки приятели, това са моите треньори, хората, които са ми давали и наставления през годините как да работи, и естествено и моите семейства. Но отделно от това, аз изключително много се мотивирам от успешни и неуспешни истории на хората. Това изключително много ме дига, ми дава сили да продължавам напред. Отделно, аз съм това, което съм, защото имам много хора, които ми казват, че няма съм това, което съм сега в момента. Примерно, които са, примерно, са искали да ме свалят или нещо такова. Винаги и това много ми е помогнало. Да, и това много ми е помогнало. В смисъл, аз това толкова ме надъхал, толкова примерно са ми казвали пълна стипендия за Америка. Как замисли за Америка, ти си? Аз заминавам. После, нали, как ще си намериш отбор, ти вече си приключил, вече си на 22 години, къде ще търсиш отбор? Сега си намерих отбор в Германия. И тия неща само мотивират аз да продължавам напред. Който търси, но намира. Главно, близките ми приятели, които съм им безкрайно благодарен. Наистина, безкрайно. Аз не мога да опиша думи колко съм им благодарен. Там наистина си има. Там наистина, когато и където ти ми казваш, нали, кое ме правиш щастлив, когато и примерно да си говоря с някой от тях, защото сега всички с моите най-близки приятели са пръснати по света. Кой в Холандия, кой в Англия, кой в Америка, кой в Германия. Наистина съм искрено щастлив, когато се чуя с тия хора и вие всички от тях е наред. Искрено щастлив съм и съм благодарен, нали, на приятелката ми, която също е до мен, и че, когато, и че тя е жива и здрава и че всичко е наред. И, благодарен съм на майка и баща ми за тяхното търпение, което имат с мене. Покрай това, нали, аз стосвам по света и те да вярват, че ще ми се получат нещата. И отделно, разбира се, на треньорите, които са ми давали наставления и са ме изградили като професионалиста, който съм. Това е супер ценно. Така да се каже, човек на човека му трябва екип. Екип на работа. Да. И в този ред на мисли, заедно като нация ние можем. Заедно като нация ние можем или да тръгнем много нагоре, или да тръгнем много надолу, ако работим един срещу друг. Ако работим заедно, това според мен наистина може да оправи България. И това е много голяма грешка, която всеки българин прави, е че когато, да кажем, има някаква идея или има нещо шанс за развитие, той гледа сам. Той няма да сподели с някой друг, той няма да се пробва да помогне също на някой друг, той иска сам. А когато, примерно, трима човека искат да израстват заедно и тези трима, всеки си намери един от тях още трима човека и така всеки почва да израства нагоре, така може много по-голямо израстване да се направи. И България, както и да се води една малка държава, тя спокойно може да е, стига да има, нали, сила и съединение. Съединението прави силата. Стига да има точно съединение в това цялото нещо, България може да израсне много нагоре. Много, изключително много. Толкова много. Примерно съм виждал това нещо, бил съм в Чикаго, съм виждал колко са обединени българите там. Българите в Чикаго, за които наистина съм много благодарен, толкова много са ми помагали, докато бяга в Америка. Българите в Чикаго показват това нещо с тяхното обединение. Там си има. Толкова има си българско училище, има си български ресторант, има сигурно над 500 000 българи, има български отбори, има играл съм за Миньор Чикаго, има Левски Чикаго, има Балкан Чикаго, всякакви български отбори, има невероятни български хора там. И Чикаго е един малък пример на това как българската част от Чикаго може примерно по същия начин и в България, но е малко по-трудно, защото сме по-голяма. Повечко хора сме, нали, в Чикаго кажем са 500 000, които да се виждат заедно, в България сме 6 милиона, които трябва да се виждаме заедно. Но да, когато има съединение, точно прави силата. Много добре казано. И нека сега да отправиш едно пожелание към всички, които ни гледат в този момент, и също да кажеш твоя любима притча или отказ от книга, или твоя мантра, нещо, което те вдъхновява. Моето пожелание за зрителите е да се слушат в думите, които казвам. И отделно това желая здраве и късмет на всички. Дано 2022 донесе много успехи за всички нас. Мисля, че лично за мене, защото примерно когато излизам за матч, винаги има нещо, което си пише на ръката. И той е в Америка за на всеки военен, който участва в битка,
получава като Purple Heart. Тя се води един като метал техен, който получава за участие в война. Това е нещо, което аз си пиша и това символизира, за мен символизира времето ми, в което аз съм преминал през много тежки контузии, отново в чужбина, сам отделно съм изключвали в личен план някакви много трудни неща. И когато погледна, нали, този Purple Heart, който съм си го написал, аз знам, че съм минал през война, за да получа този Purple Heart. Вследствие, просто този Purple Heart така се получи с различни случки в моя живот, които точно този Purple Heart да ми напомня, че аз заслужавам да съм там, където съм и това ме дига. You came.